Продължаваме с представянето на отборите, които ще участват в детския футболен турнир за Купата на Нова. Повече от 30 деца, родени през 1999 година, се учат на футбол в школата на Локомотив Пловдив. 13-годишните смърфове са убедителен лидер в своята възрастова група в регионалното първенство. Макар и в ранна футболна възраст, малките локомотивци вече имат и международен опит. Те спечелиха последното издание на турнира Данониада и представиха България на финалите в Испания. Младият и амбициозен треньор Апостол Костадинов смята, че турнирът за Купата на Нова телевизия е отлична възможност да провери нивото на своите момчета. Според мен тук ще бъдат по-силни отборите и турнирът ще бъде на по-голямо ниво. Тези отбори не участваха в Данониада. И това е по-добре за нас, защото там видяхме отборите, сега са нови отбори. Надявам се добре да се представим. За спортните новини на Нова, Митко Лишев. В Благоевград днес стартираха регионалните квалификации на турнира Каменица Фен Купа. По традиция не липсват награди и шансове за изява. 64 отбора от 3 области се включиха в 10-то юбилейно издание на Каменица Фен Купа 2012 в Благоевград. Треньор номер 1 на 20 век Димитър Пенев лично откри турнира и пожела успех на участниците. Тази неделя на 4 очи тежката артилерия на ГЕРБ. Министър Десислава Атанасова. Случаят Соло. Разкритията на